Dans den a postat jubileowy wieczór tysiąc okupy zajsujący председател на Висшия седум. Tako da vi kažem. Ajde neka bi nekako 7 zajsujący. Не 5. Idemo sam kola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Уволняємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. По-округле. Това е четвърта вижба. Вчера малко изгреше. Прикажу и аз прикажу и не искам да избързам и кажу. Имаме отеким бързаме на втората вижба, втората серия, малко видим. Сега додавам една плюс. И всякако ме болят мускулите, а се разгибам. Имаме на колко? Коленици. Разкратам и кратам и кратам, ама не можем да кратам. Тя имам посилен пръсти. Добре, и обратно. Идеме ова. Вака правилно се период и се може не можем да повторим. Има още едно такова диво месо, бе. Две се появило. Како топче. Това завършихме, идеме ова. Кръвотечение, на лента и се видиме ротация и идеме сега жешкото е. Сега той процес, кога трябва да се додаде едно пулс како време да се споти човек. Сега се поти по-малко телото, излага та негативна, натечна, непотребна соли, това, да кажем, кај застана, добро. Е сега, що беше? 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2. И крайният мускул ме боли. Що ми беше друго? Не забравям, ова е от аеробик, йо. Виж па сега додавам. Плюс една. И я додавам и на втората серия, додавам още една. Че да имаме плюс. И за на край оставам ова. Еве сега за на край, съм при край. Добре, супер. Толкова е до следно видео. Чао. До вечер и да почнем с втората серия от четвъртата лежба. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Då har ni med sen. Ja. Nej, czekaj, powinna ona być. Druga liczba. Aha. Dobrze. Jedę powtórzymy. I zamykaj to. Dobra. Ciao do syna.